представим нашия продукт. Това са стикери за мобилни телефони. Идеята е в началото на тази година всеки от нас се занимава с някакъв друг бизнес, така да го кажа, но заедно 5 души се събрахме пред произвеждане стикери за мобилни телефони. Те правят телефона ви супер красив, персонализиран, може да си сложите каквато искате картинка на любимия ви топ модел, футболист, каквото и да е друго. Може да се използва и от фирми. Някои фирми проявиха интерес да го използват лого на телефоните на служителите си. Освен това, материята е доста издържлива и помага да защитите панела на телефона си от израстване, чупене и други такива. Значи, от какво се нуждаем в момента? Нуждаем се от канали за разпространение на това нещо. Вече сме говорили с няколко магазина за мобилни телефони и с книжарници. Все още нямаме нищо конкретно говорено, но ако някой от вас има някакви връзки в тази сфера или проявява интерес, или пък просто иска директно да дистрибутира нашия продукт, с удоволствие ще му го предоставим. Също така обмисляме някаква пиар или рекламна кампания, за да популяризираме продукта. В световен мащаб това не е иновативно, но в България още не е разпространено и смятаме, че има много голям потенциал. Когато го демонстрирахме на различни млади хора, се оказа и не на толкова млади, всички просто много се ентусиазираха. Все пак трябва обаче да се разбере това нещо, че ние го правим, че може да се продава и че може да си го направите. Имаме вече готов сайт. Трябва дизайна малко да се оправи, като функционалност може да го видите, след малко ще ви покажа и адреса. Също така имаме нужда и от някаква производствена техника. Това е в дългосрочен план, когато разширим производството си и стане в по-големи мащаби. За сега работим с външни печатници. Имаме договор с една печатница, но ако някой от вас тук се занимава с печатарство, има изгодна оферта, също може да ни се обади. Какво предлагаме в момента? Едно първо и така най-лесно интуитивно, размяна на банери. Ако имате някакъв сайт, който е ориентиран към млади хора, спорт, изкуство, лайфстайл, ще се радваме да разменим банери. Ние ще сложим на нашия сайт, вие на вашия. Съответно, може да правим и заедно някакви промоционални програми. За да дам един пример. Например, имате магазин за телефони, пускате някакъв телефон на промоция, като съответно предлагате за клиента му и стикер за телефона си. Това е наша помощ. Също така предлагаме комисионност. Не сме уточнили още точно как ще дистрибутираме продукта си, но обмисляме вариант да даваме и на консигнация такива стикери. Сега нещо, което е ключов момент тук е, че чрез веб системата ни вие избирате модел за телефон, картинка, с който да си направите стикер. Това е доста удобно и за разлика, ако предлагаме примерно консигнация някакви готови стикери, те са вече с предварително избрани модели, телефони, картинки. Не е ясно дали винаги хората биха харесали или пък дали това в момента са най-проданите телефони, въпреки че правим проучвания на тая тема. Общо взето това е. Сайта ни е stikerite.com. Компанията, още не сме регистрирали стикера фирмата, но вече пуснахме заявка. Това е. Всъщност имаме и други фирми, така че нещо, ако много бързате да сключваме някакви договори, може да мине през някои от другите ни фирми. Общо взето това е. Благодаря ви и ще трябва да говорим нашите.